Истинска баба е моя живот. Отдалече да го гледаш и кажеш, че е прост. Дори в нас се чувствам като гост. Стаята квартира, а чашите сами си вдигат тост. Звучи яко, но не така. Вятъра нашепва текста, а вратата прави ритъма. Не е лъжа, а самата истина. Съдбата шега си през мене, а аз горя в тишина. Живея ден за ден, никой няма до мен. И аз човек съм, не съм някакъв супермен. Поглеждат мене като някакъв кретен. Те са проблем, неразрешен, а ме мислят за грешен. Мечтая някой ден и аз да съм успешен. Мога да ви звуча леко смешен, но живота не е лесен. Колкото да искам да пеливо мълча и умрут си стискам, но знам, няма да се спирам. И на злото в лицето ще се усмихвам. Което ми се полага, всичко ще взимам. И като тях няма да се фалшифицирам. Мисля за бъдеще, не съм с претенции. Не искам правосъдие, а да сме по-добри човеци. Искам устата ми да бъде залепена, а думата ми просто да бъде подкрепяна. Давам си време, повтарям, всичко ще се промени. Може би ще стане малко по-добри, да съм жив и здрав. Другото е материал, соти нека моите мечти да станат реалност. Не искам да се интересувам от цената. За пари няма да си давам душата. Не искам до мен да лежи някаква курва, която че ме обича се преструва. Доброволно доверието си дават и принципите си на масата оставят. Че не са виновни се оправдават, а самите си го прати не се извиняват. Доверие се печели, но и лесно се губи. Тук не ста дума за морал и това не са просто думи. Истината в лъжа превръща и те пита, чули се детото извинява и обещания са кръгли нули. От тези думи някой може да се засегне. Погледнете себе си и преценете, чисти ли са ви ръцете. Една ми другата претвете греховете. Не се мразете, малко време ни остава. Всеки миг, всеки час от живота е една наслада. Хубавите моменти са подценни от награда. И като видиш усмивката на тата и мама,